Здравейте на всички! Днес ще говорим за нещо често неразбрано – хиперсексуалността. Нека уточним, че хиперсексуалността не е просто силно сексуално влечение. Това е състояние, при което сексуалните фантазии или поведения стават преобладаващи и разрушителни. Защо се случва това? Причините могат да са няколко. Една от тях са психични разстройства, като биполярното разстройство, където хиперсексуалността може да бъде симптом по време на маниакални епизоди. Злоупотребата с вещества също е фактор. Стимуланти като кокаина могат да повишат сексуалното желание до проблематични нива. Детските травми и ранното излагане на сексуално съдържание също могат да играят роля, но не става въпрос само за причините. Ако вие или някой ваш познат се сблъсква с хиперсексуалност, има начини за справяне. Терапията често е първата стъпка. Когнитивно-поведенческата терапия може да помогне, като се насочи към основните мисли и поведения. Може да се предпишат и лекарства, особено ако има съпътстващи проблеми с психичното здраве. Промените в начина на живот, като техники за осъзнатост и управление на стреса, също могат да бъдат полезни. Не забравяйте, че е нормално да потърсите помощ. Хиперсексуалността е реално състояние, което може да се овладее с подходящата подкрепа. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за още съдържание, свързано с психичното здраве. Благодаря, че гледахте и се грижете за себе си.